Здравейте! Днес ще реагираме на Добре ми се. И да видим дали ще ми хареса втори сезон. Първо го изгледах много добре. Хареса ми, да, добре беше. И нека да видим втори сезон, извинявам се. Но първо, абонирайте се за канала ми. Има вкусна торта. И ако натиснете камбанката, ще е още по-вкусна. Да започваме! Аз нещо не разбрах от решение. Ме пица? Да. Добре. Някой друг ще викаме да? Не. Ай само като ми. Почва подобаващо. Добре, окей, харесва ми. Ние ще реагираме на първи епизод днес. Може и на втори. Само на най-интересната част. Ай само като ми, като гаджета. Какви гаджета? Това изкепи. Какви гаджета! Бързо цукай се с дърво от брат. Давиде, стига си казвам, че сме гаджета. Ехе, ви гаджета ли станахте, бе? Ви гаджета ли станахте, бе? Ти, бе? В какво се занимавам с тебе, загубеняк? Мухал. Тебе загубеняк. Таня, извиняй, че ти карах през малко. Извинен си. Иска да ти кажа нещо. Какво правите, бе? Как си? Добре. Какво искаш да му кажеш? Нищо. Добре. Какво искаш да му кажеш? Нищо. Абе хора, аз ще ходя до нас да си взема телефон, защото някакво направя. Добре, аз ще дойда с тебе. Стой, Таня. Абе, какво искаш, бе? Искам да ти кажа ето нещо. Чакай. Добре. Стой, седи малко. Трябва да ти кажа нещо. Много това ме скепи. За малко да се цукат. Маме към бой! Ние се прибираме. Окей, утре ще видим пак. Добре, айде, чао! Ще тръгваме ли вече? Да. На следващия ден. О май гаш! Това е скепи! Пати пек падат, брат! Не! Ти? Там да не е Таня. Това ме скепи. Защо е застанал до контейнер? От уния големите, дето когато ремонтираш нещо и... да си... Виктория Секрет Модел. Бори се казва. Добре ли си? Там да не е Таня. Ако е пред нея. Как се казваш? Борис, ти? Аз съм Таня, приятно ми е. И на мен ми е приятно. Имаш ли Viber? Чуд, къде бе? Бах ти тепе въпрос. Имаш ли Viber? Не знам, само за мен ли? Кой използва в 21 век Viber? Освен на старите хора, аз не ползвам Viber. Изключително много рядко ползвам и той само да вляза в тъпата група на класа и да видя какво пише. Това е. Не мога да я направя в Инстаграм, защото са нелепи. Чуд, къде беше? От лудницата. Ти откъде беше? От лудницата. Но какво смисъл? От лудницата там. Защо му помагаш на този? Къса ми. Абе, искате ли да отидем на поляната? Може да не.
Добре, хайде. Абе, знаете ли какво стана? Веднъж, като ходим там на поляната, имаше някакъв идиот, да го нарека. Някакъв нас следеше там и нагонеше. И ние буквално бягахме от него 2 часа. Да, странно звучи, знам. Да, доста. Връзката ми. В този рям ми спря да пада това момче. Извинявай, добре ли си? Да. Гледай, къде караш? Добре, другия път ще внимавам. Защо точно по това време трябваш да ме блъснеш? Ами аз къде да знам, че ти се клепнеш? Виждай пред себе си! Познавах като топило на баир. Извинявай. Добре. Нищо, чакаме на поляната. Окей. Толкова много пароли, драсканици и подписи дори. Тайни. Време за още една тайна. Скъпо дневниче, днес всичко ще бъде различно. Трябва да бъде. След като убих всички, които ме нарениха, е време за ново начало. Трябва да забравя абсолютно всичко. Това е за сега, до следващия път. Или до когато се видим. Да, за малко да забравя. Вече аз съм лошия. Ами, Кристиан, време е за отмъщение. И да не забравиш, пази моите тайни. Оле, каква къща. Задължително ще я кача на стори в Инстаграм. Задължително. Оле, как се ударих. Заболя ли те? Не, изобщо не ме заболя. Оле, Таня, Румен идва. Оправите, бе. Нищо, ти къде беше? Ходи да се разходя малко. Много е красиво тук. Добре. На това поляната ли беше? Не, бе. Не е поляната. Не, то изобщо няма поляна тук. Бе, хора, айде да си ходим, защото става доста тъмно. Добре. Добре. И това беше от мен. Това беше от епизода. Епизода ми добре беше. Окей. Ми скоро очаквайте втори епизод от мен. Bye! I love you. Абонирайте се за канала ми. Има вкусна торта. Ако се абонирате с кабанка, ще е много по-вкусно, да знаете. И едно нещо. Този тук. Чао!